бързо тя доде, решите това се стане. Додек ще е договора, то не мора да ми Преместа, двайната преместа. Утре си на работа, Белга, всичко. Как? Много... Кладана си 230 знания, и платинен. Да. Ай, как се намира? Не виждам се. Така да се нарича, пари починават, да. Вие знам за точки за нещо. Я се сваля грях. Ти 20 години. 20 години. Еми, я се валя тази към сега на Алана да посилям. Сега виждам так не съм свършил. Вие вече като му кажа, това запозная Гилба. А защо гледаш само от турски станция и се чували? Ами те по-отходите не го тръгна на вода. Аз си го спразвам музика, там става време пред да си лег, да бъдам с моя. Доля? А що друго да правя? Другарите си доведеха Айрбе. Да.